Здравейте, приятели! Като изключим цветът на косата ми, който вече стана по грешка такъв, не трябваше да стане точно такъв, не трябваше изобщо да се доближава до черното, но няма нищо. С Пацо отиваме да избираме неща за бебето. Вълнуваш ли се? Да. Страхотно е времето навън. Пацо е по къс ръкав. Вчера беше 30, днес е 16 градуса. Ого, въртим гуми. Ние захождаме като ценно сме с тир. Ти какво ще кажеш за моята черна коса? Църна. Църна. Мелси! Жълко. Имам супер готина жена. Ей. Няма да плачеш. Много ти отива. Искам да пробваш още няколко лички. Айде, Пацо, ти си. Тръгваме на пътешествие. Така ли ще избираш? Сега сме тук с Пацо, докато се играе с тези... Аз още не мога да си уравновеся дишането. Спри си! Сега ще ви покажем шоурума на Орели и после ще ви покажем и ние какво сме си избрали. Очевидно Пацо вече си избра количка. Не тази. Онази избрахме. Коя сме избрали? Онази. А не тази избрахме. Да, тази. Супер. Ама това трябваше да изненада. В края на видеото покажем какво сме си избрали. Късно вече. Еха. Ей, така ли ще правиш? Снимаш ли? Да. На какво да прецениш? Ето, супер. Ще го държиш ли? Какво го взехме? Това с чанта. Мерси. Пацо! Айде, давай. Пръстите, да. Покажи, мерси. Това е електрически стол. В принцип се чурихме между стола и шезлонга. Все още не знам каква е разликата. Оф, Пацо сложил си чантата като ланец, братче. Да са ми свободни ръцете. Как е? Добре. Ще се справиш ли? Да. Но този цвят не е нашия. Ами ще изберем друга. Пацо, помахай на камерата отново. А това е тук е много сладичко. Тук надигаш циповете, да няма къде да бяга. Спрямо завивките и другите останали неща, ще ги покажем вкъщи какво сме си харесали. Тук да не ви показвам огромното разнообразие, защото така ли, че няма да добиете представа или не лекичка представа да добиете, но ще ви покажем ние какво сме си избрали, да продължаваме нататък. На здраве. Мерси. Пусна ли го? Да. Това е толкова сладко. Пацо, дебела ли изглежда? Не. За дебела ти казах. Си бременна. Любимото ми. Супер си. Като го чуя, направо откачам. Супер си. Какво правиш? И ми снимам ги. Да, добре. И тъй като в нашата стая със сигурност, където спим ние, такова огромно легло няма къде да сложим. В другата стая също няма много място, затова се колебаем между... Пацо, ако обичаш, мръдни си. Се колебаем между това, дали да не е то, само че е в друг цвят. И с едно шкафче, то по-скоро е скрин. Като пише или като се наачка, няма да попие. Да. Трябва да се бърше. Да. С мокра кърпичка. Ще свикна. Един трик, в който това го увиват в прозрачно фолио и като се намунда,
маха фолиото и направо хвърля тук. Не го бърши така с мокра кърпичка. Да, ясно. Ти вече оправиш проблемите ни за след 6 месеца. Да. Смисъл напред. Ето ги и ваните. Тъй като ние сме си избрали вече всичко, сега ще ви пренесем в къщи на обзаведената стая и на всичко, което сме си харесали от тук, да ви покажем колко сладичко става. Но тук не всичко е готово. Тук няма бебе. Айде бе! Бътко. Еха. Ето. След малко разучаване, Пацо се справи. Я да я покажем по-отблизо. Бътко изключително много се страхува в момента от количката, но тук сме изложили завивчици, които вече изпрах. Аре бе. Покажеш на хората? Да, казвам ви хора. Тук ли ще изнесеш бебето? Да. Тук бебето ще спи и аз по нея. Ние с Бътко сега ще те наблюдаваме. Нали, Бъйдо? Какво правиш? И малко аз да загрея топката, че не купихме и тя само стои. Не вярвам! Напомпи ми топката, Пацо! Част от нещата, които още си избрахме с Пацо да вземем за вкъщи, така, са този стилеризатор, който е 2 в 1, който е сушилник и стилеризатор, мисля, че беше. Да, машина за топлене на мляко, която се надявам да не използвам, да има пък тук виж ще се наложи. И електрическа помпа за цедене, както и взехме още неща, като чершафи. Възглавници. Не възглавници. Взехме гнездо. Тепих. Взехме още... Проходилка. Проходилка. Взехме и... Проходилката ще я покажем след време, но взехме камера. Ето. Това е едната част. Ама нямам батерия. Тъй, че в следващото видео. Като се влезе в детската стая, където вече е напълно готово, само още шкафовете не сме донапълнили. Тук ще има памперси, които все още ги няма. На това легло ще спи или лелята, или бабите. Ето е супер яката количка. Много си я харесвам. Това е за сега.